Има такъв народ също ще върнат мандата за съставяне на кабинет, обяви Слави Трифонов в социалната мрежа. Партията предлага шахматистката Антуанета Стефанова за премиер. ГЕРБ атакува в Конституционния съд наложения мораториум върху част от действията на правителството в оставка. Мария Бакалова не взе Оскар, но получи признание от Брад Пит, който връчваше наградата в нейната категория. Това са обедните новини на БНТ в понеделник. Добър ден! Има такъв народ. Ще върнат веднага мандата за съставяне на правителство, когато президентът им го връчи. В аванс обявлението дойде на стената на Слави Трифонов в социалната мрежа. Подробностите сега от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден! Въпросителните около втория проучвателен мандат паднаха, след като във Фейсбук, както каза и ти, лидерът на Има такъв народ, Слави Трифонов, обяви, че ще върнат мандата веднага, когато им бъде връчен. Трифонов съобщава, че предложението им за министър-председател е световният шампион по шах Антуанета Стефанова. Обяснява, че тя има икономическо образование и говори 5 езика. Сравненията, размислите и изводите оставам на вас, коментира Трифонов. Казва, че Антуанета Стефанова веднага ще върне мандата на секундата и обяснява защо. Цитирам. Има такъв народ, няма необходимия брой депутати или партньори, за да състави правителство, стабилно правителство. Предлаганата подкрепа е от политически субекти, които са вредни, алчни и доказано компрометирани. И това тяхното не е подкрепа, а зависимост. Така че Антуанета Стефанова ще приеме мандата с уважение и веднага ще го върне. Законът, Конституцията и демокрацията ни дават възможност да направим по-добър избор, пише още Слави Трифонов. Какво следва от тук нататък? Все пак президентът Румен Радев трябва да връчи втория проучвателен мандат на Има такъв народ. Ако те го върнат веднага, тогава държавният глава разполага с една седмица, за да връчи третия проучвателен мандат, като Конституцията му дава възможност да избере дали това да е третата по големина политическа сила или някои от другите формации в парламента. Вера Александрова, благодарим ти за тази информация. Премиерът в оставка призова също във Фейсбук от партията на Слави Трифонов да представят министрите си, а не само кандидата за премиер. Борисов разкритикува политическите си опоненти по време на среща с част от кабинета и експерти по повод представянето на плана за възстановяване и устойчивост. На Борисов, по думите на Борисов, страната ще се забави в усвояването на европейските средства заради политическата нестабилност. Премиерът в оставка обяви онлайн, че България губи ценно време заради отказа да се състави правителство след изборите. Имат шанса веднага да направят правителство и министрите им да влезат веднага и да влезат в кореспонденцията и да продължат кореспонденцията с Европейската комисия. Никой не ги кара да бягат от отговорност, да са страхливци. Ето това се казва политически страхливец. Не страхливец той, който е кой го мерят с яйца. Той е разумен човек. Страхливец е този, който за 165 заявили подкрепата си депутати, казва, че са му недостатъчни и му трябва 240 подкрепящи го. Тодор Живков не е имал толкова. Премиерът в оставка разкритикува опонентите си за поисканите подробни проверки, които по думите му излизат извън рамките на България. Борисов поиска и Има такъв народ да обяви своите кандидати за министри. Според него така ще се отговори на призивите на бизнеса за повече средства за подкрепа. България има 12 милиарда лева безвъзмездна помощ и до 9 милиарда заемен ресурс. Чух господин Велев да казва, че парите в плана за бизнеса могат да се увеличат двойно. Да, те могат и тройно да се увеличат. И ние за това толкова време настояваме да чуеме министрите на господин Трифонов. Да чуеме министрите. Екипите ще се занимават с тази дейност. Борисов за пореден път предложи подкрепа към опонентите си. Ние им даваме още веднъж, макар и не поискаме помощ, но много труд сме вложили в нея.
Премиерът в оставка коментира и предложението на Има такъв народ премиер да бъде шахматистката Антоанета Стефанова, която да върне мандата. Сега ние трябва да си говорим само за шах. Само че малко са и специалистите в шаха, за да оспорват знанията в тази област, които безспорно на госпожа Антоанета Стефанов са големи. Параметрите на плана за възстановяване бяха представени от вицепремиера в оставка Томислав Дончев, който обяви, че освен директна помощ за бизнеса, плана предвижда подкрепа за иновациите и образованието. 12,6 милиарда, те са над четвърт от цялото финансиране, което България ще получи до 2030 година. Повтарям, една четвърт. Допълнително имаме оперативни програми, имаме програма за развитие на селските райони, имаме фонд за справедлив преход, който целенасочено ще инвестира в политиките по декарбонизация. Планът вече се разглежда в Народното събрание. ГЕРБ атакува в Конституционния съд наложения мораториум върху част от действията на правителството в оставка. Жалбата внесоха Десислава Атанасова, Дани Каназирева и Радомир Чолаков. А какви бяха коментарите на излизане от съда? Ники Минков сега ще ни даде подробностите. Здравей! Добър ден! Освен жалбата срещу мораториума, от ГЕРБ поискаха Конституционният съд да излезе с тълкователно решение и в кратки срокове. А иначе, нека да припомня, че в петък 151 гласа за Народното събрание наложи забрана на кабинета в оставка да извършва разпоредителни сделки, както и назначение в държавните бордове и в държавните организации и министерства. Също така забрани на правителството оставка да подписва нови концесии, да извършва продажба на лечебни заведения, държавни и общински, както и да тегли държавни заеми. Ето какво казаха след излизане от Конституционния съд от ГЕРБ. Нашето искане е насочено срещу решение, което грубо показва Конституцията на Република България, защото се отнемат правомощия на други власти, а имаме все пак разделение на властите в България съгласно Конституцията. Считаме, че и дори може да се стигне до правен прецедент, ако се приеме предложението за промени в изборния кодекс на Има такъв народ за разформироване на настоящата ЦИК и назначаване от президента на нова, то докато важи този мораториум, той не може да го направи. Категорично с този мораториум се посяга върху действията, независимостта на редица държавни органи, в това число се блокира работата и на президента, и на колегиите на Висшия съдебен съвет. Между другото, посяга се и върху правото на труд на държавния служител, защото за назначаване и освобождаване на държавния служител има ясен закон и не може с решение на Народното събрание реално да се изземват правомощия, такива каквито Конституцията е дала на всички останали, които цитирах току-що, органи. От ГЕРБ предупредиха, че действията на този мораториум ще се отразят и върху борбата с пандемията, тъй като ще попречат на лечебните заведения да извършват разпоредителни сделки с движимо и недвижимо имущество. Благодарим ти, Ники Минков, за жалбата на ГЕРБ. Отвъд политическата сцена към тази на 93-та церемония по раздаването на наградите Оскар, българката Мария Бакалова не успя да спечели, но името й вече е добре познато и на големите звезди отвъд океана, и на медиите, които я приветстваха за страхотната й визия. А иначе, това беше нощта на филма «Земя на номади», който триумфира в най-важните категории. Церемонията на Оскарите постави и много прецеденти. Подробностите от Джанан Дорал. Звезди по червения килим, гледка, която през изминалата година изглеждаше немислима. Макар и в тесен кръг, 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар припомни за позабравените времена на блясък в меката на киното. Организаторите забраниха виртуалните включвания, както и появата с небрежно облекло. Смениха и мястото и добавиха едно – едновременно в Долби театър и железопътна гара Union Station.
Победителите бяха призовани да говорят свободно и да споделят свои лични истории вместо традиционните 45-секундни благодарствени слова. Първият награден за вечерта беше британецът Даниел Калуя за поддържаща мъжка роля. Речта си посвети на своите родители, но успя да смути както тях, така и останалите в залата с разказ за това как е бил зачена. Това е невероятно, наистина. И ето така аз сега стоя пред вас. Разбирате ли ме? Щастлив съм, че съм жив. Тази вечер ще се празнува. Мария Бакалова не спечели Оскар за поддържаща женска роля, но беше приветствана от Брад Пит с думите «Добре дошла, Мария». Похвали за стила си получи както от BBC, така и от модната библия Vogue. Наградата взе актрисата от Минари, южнокорейката Ю Юн Джун, която не скрива унението си, че е на една сцена с един от най-привлекателните мъже в Холивуд. О, господи, Брад Пит, най-после! Радвам се да се запознаем. Къде бяхте, когато снимахме? Първата южнокорейка с Оскар и още много прецеденти. Китайката Клой Чао стана втората жена и първата цветнокожа спечелила награда за най-добър режисьор. Нейният «Земя на номади» беше отличен и за най-добър филм. Донесе и трети Оскар на Франсис Макдорманд за главна женска роля. Благодарни сме, че бяхме номинирани с всички тези прекрасни хора. Благодарим и на екипа, който повярва в нас и в нашето общество на номади. На всички, които срещнахме по пътя си, че ни научихте на силата да бъдеш гъвкав и устойчив и че ни напомнихте какво е истинска доброта. А сега ви давам фърн. Не, аз съм Фран. Моля ви, гледайте филма ни на възможно най-големия екран, който намерите. А съвсем скоро ще можем всички заедно да бъдем рамо до рамо в тъмни киносалони, в които да изгледаме всички филми, представени тази вечер. Глен Клоуз остана с празни ръце и се нареди до Питър Отул с 8 номинации и нито една победа. А носителят на две награди Оскар, сър Антони Хопкинс, е отличен за най-добър актьор за бащата, който е филмът с най-добър адаптиран сценарий. 83-годишният Хопкинс е най-възрастният победител в тази категория. За разлика от предишни години, в които Академията е търпяла критики, че Оскарите са прекалено бели, то сега цели 9 от 20-те актьори бяха цветнокожи. Силно беше присъствието и на дамите, които бяха 76 от всички номинирани. Емоционална и безспорно любопитна беше нощта на Оскарите. Сред акредитираните журналисти беше и българката Николета Моралес, която сега ще ни разкаже и повече детайли. Добър ден! Да ни кажете какво беше усещането толкова близо да проследите церемонията? Добър ден! Ами усещането беше невероятно да присъстваш на живо сред Оскарите и победителите, да си избран от хиляди журналисти от цял свят. Докосване до звездите, макар и виртуално. Също така имаше и доста напрежение и честно казано да късмет за това, кой ще зададе въпрос на победителите. Тази година не бях избрана да задам въпрос, тъй като бяха 400 журналиста в стаята и главно на големите американски медии се даде шанс. Но миналата година бях първата журналистка, която зададе въпрос на Рене Зелуегър, след като спечели за най-добра актриса. Сред победителите в стаята видяхме Тайлър Перри, Хър, Фрэнсис Макдорман, Юн Ю Джун, Хлои Жао, Емералд Фенел и други от печелившите, но не и Антони Хопкинс. А въпреки, че Мария Бакалова не получи заветната статуетка, как беше тя възприета? Ами Мария бе възприета с отворени обятия от Холивуд буквално. И беше добре получи добре дошла от Брад Пит, който обърка името при произнасяне номинациите, я нарече Бакалова, освен вместо Бакалова, при което тя се изчерви, но тя бе избрана за една от най-добре облечените на няколко места, като ABC, E-News, Variety, People, CNN, BBC News и известни водещи от ABC спираха за интервюта на червения килим. Също така бе придружен от нея приятел и агент Кейт Хъдсън, който я подкрепяше по време на церемонията. Срещна се и с нейна любима актриса Глен Клоуз и се снима с Аменда Сайфрайт, която е една от номинираните в нейната категория. Но както Мария казва, всеки край е едно ново начало. Николета Моралес, благодарим ви за това включване. А БНТ има специално студио, посветено на Оскарите. Вижте!
Началният час е 18.30 на сайта на БНТ. Сега към актуалните данни за разпространението на коронавируса в страната. Продължава тенденцията излекуваните от COVID да са повече от новите случаи. 400 са новозаразените за изминалото денонощие. Положителни са малко над 7% от направените над 5000 теста. Над 8000 остават хоспитализираните, от тях 746 са в интензивни отделения. Починали са 48 души, излекуваните са 557. През изминалото денонощие са поставени 2070 дози ваксини. С втора доза са имунизирани вече близо 164 000 души. Днес пристигнаха 138 000 дози на Pfizer, които ще бъдат разпределени между личните лекари през регионалните здравни инспекции. Ще бъдат определени и временни пунктове в страната, където ще се извършват имунизации и с РНК ваксини след 30 април. Също днес се очаква да бъде издадена заповедта за реда, по който у нас ще могат да влизат туристи. Важно е не кои хора, а по какви правила работи Националният оперативен щаб, коментарът направи доктор Александър Симичиев в Денят започва. Според него, вакцинационният план и въвеждането на противоепидемични мерки трябва да се случват по ясно разписани критерии. Една от нещата, което лично аз съм решил да мога да съдействам, е да направим законодателна инициатива, с която се предвижда при обявяване на извънредна епидемична обстановка да трябва да се въведе специфичен план, който план да съдържа ясни и конкретни измерими критерии, по които се включват или изключват определени неща. Например? Примерно казано, ако имаме брой болни за дадено заболяване над 1000 на ден, новодиагностицирани, това да води до определени последици, да се включват определени ограничителни мерки. Когато спадне под 1000, тези мерки да бъдат разхлабени. Когато имаме ясни критерии, примерно 1000, хората ще знаят, че ако тръгнем към 1000 и техният бизнес зависи от това да не бъдат затворени, те самите ще съдействат това да не се случва по най-различни начини. От днес учениците от 5, 9 и 12 клас са отново в клас. Според плана на Министерството на образованието се предвижда те да са в присъствена форма до 14 май. Следващите, които ще се върнат в клас, са учениците от 6 и 11 клас. За тях министърът на образованието в оставка Красимир Вълчев определи датата 10 май. Учениците се движат с маски, разделени са на две части коридорите. Между часията и влизането в училището е на стъпловиден график, т.е. повече от 2-3 класа нямат едновременно междучасие. Гръцките власти удължиха всички действащи до сега ограничения за влизане в страната до 6 часа на 3 май. При влизане ще продължава да се изисква отрицателен PCR тест, включително и за децата над 5 години. Преди това Атина беше дала заявка за облекчаване на режима на достъп на страните от Европейския съюз. Вчера обаче страната премина прага от 10 000 починали от COVID от началото на пандемията и въпреки това отвори големите търговски центрове след 6-месечна пауза. Болниците са препълнени. В Гърция вече е засечен и първи случай на индийския вариант на коронавируса. Става дума за жена, пътувала до Дубай. Въпросният вариант е по-заразен и превърна Индия в нов епицентър на пандемията. А от днес Италия започва поетапно връщане към нормалния начин на живот. За първи път от месеци наред част от мерките в страната ще бъдат отменени. Разрешава се свободното придвижване между различните области в страната. Очаква се това да даде тласък и на туризма. Отварят барове и ресторанти, но при строг контрол за спазване на дистанция между клиентите. Кина, театри и концертни зали ще работят на 50% от капацитета си, ще отворят и всички магазини, но големите търговски центрове ще спират дейността си през уикенда. Повечето ученици се връщат в клас за първи път от месеци. За сега единствената област, която остава в червената зона, е Сардиния, където ограниченията няма да бъдат отменени. У нас все още не са ясни причините за трагичния инцидент на планинското рали край Благоевград, при който загина 50-годишният автомобилен състезател Георги Георгиев.
Част от състезателите, както и експерти от Комисията по безопасност на транспорта, обвиняват организаторите. Те от своя страна изтъкват липсата на спирачен път като аргумент, че здравословен проблем може да е довел до фаталния край. Повече вижте в следващия репортаж. Обработката на трасето непосредствено преди състезанието е една от предполагаемите причини, довели до фаталния инцидент. Това заяви Йордан Тодоров, който е експерт по сигурността на транспорта в такива рали състезания. Петък сутринта се измили, в петък вечерта преди състезанието, преди тренировките са асфалтирали, при което сами разбирате, че по самото трасе е имало страшно много фракция от асфалт, при което води до ниско сцепление на самия асфалт. Да, това е безхаберие и престъпна набрежност. Ако е така. Част от пилотите, включили се в състезанието, пък упрекнаха организаторите за краткото разстояние след финала, предвидено за спиране на автомобила. Тази стена, по моя преценка, мисля, че е на около 100 метра, веднага след финала. И сами може да разберете как този автомобил от 200 км трябва да спре, за има няма 100-200 метра, за да е контролируем вече. Според Александър Мановски, който е един от организаторите на ралито, единствената възможна причина, довела до фаталния инцидент, е здравословен проблем при пилота. Единствено може да се свържи с това, че нещо е станало с пилота, смисъл може да му е прилошало за момент, защото това е адреналин. Тук няма спирачен път. Това е нещо, което трябва да се знае от всички ваши зрители. Аутопсията на загиналия пилот предстои да бъде извършена днес, а резултатите от нея ще станат ясни до края на седмицата. От днес по 4 часа ще се спира движението по Дунав мост при Русе заради неотложен ремонт, който ще продължи до 29 април. През деня превозните средства ще преминават само в едната лента, а от 20 часа до полунощ ще изчакват на граничния пункт. Въпреки че през деня движението на Дунав мост не е напълно блокирано, от сутринта над 50 камиона вече чакат на опашка, за да преминат границата. Шофьорите са изнервени, че закъсняват с доставките. Само чакане. 6-7 часа хваща. Основен ремонт в българския участък на Дунав мост не е правен, а ежедневно през него преминават над 1600 леки и тежкотоварни автомобили. Асфалта е лош, с дупки. Пак ще бъдат някои карпижи. Колко да ни бисхича. Днес по нова технология ще започне подмяната на увредените бетонни плочи, които са под асфалтовата настилка. Бихме затруднили трафика на товарните превози. От 20 часа до 24 часа движението ще бъде преустановявано изцяло по моста. Включително сме съгласували с НКЖИ. Ще бъдат спирани и влаковете, за да няма никакви вибрации в конструкцията. За да може този материал, който го влагаме, който е така доста специален, скъп, да си набере достатъчно якост. Регулировчици ще ориентират шофьорите в района на ремонта, който е около километър. Умоляваме всички водачи да се съобразяват с тази временна организация на движението, да карат внимателно, бавно. Предвиден е и основен ремонт на Дунав мост. Четирима са кандидатите за изпълнители на проекта. С разхлабването на противоепидемичните мерки, столичната пожарна възстанови обученията по пожарна безопасност в училищата. С мащабна демонстрация днес в столичното 81-во училище децата научиха на практика как трябва да реагират в кризисна ситуация. Вижте и следващия репортаж. Училището гори, децата все още са вътре. Какво трябва да направят учениците в тази ситуация? Това показаха днес столичните пожарникари и доброволци пред възпитаниците на 81-во училище Виктор Юго. По най-бързия начин в колона по двама да излезем. И да не се събираме нещата, защото може пожар да изгори. На демонстрацията в двора на училището бяха показани височинно спасяване, евакуация и гасене на огъня. Това нещо, което днеска научиха, спасява човешки живот. Те трябваше днес да разберат колко е важно да спазват правилата, когато се налага да бъдат евакуирани, да бъдат дисциплинирани, когато трябва да бъдат извеждани от сграда при бедствие и да бъдат достатъчно отговорни към всички около тях, за да могат да им помогнат или поне да предадат информация за деца, които се намират в беда. А накрая всички научиха и как да окажат първа помощ.
Започва страстната седмица. Тя е посветена на последните дни от земния живот на Исус Христос. Според православния календар, тя завършва в навечерието на Христовото възкресение. В Бачковския манастир тече усилена подготовка за посрещане на поклонниците за Великден. В Светата обител при спазване на всички противоепидемични мерки ще може да се пренощува, като са осигурени 120 места. На втория ден от Великден в поклонническия път на чудотворната икона на Света Богородица до местността Клавията се очаква да се включат повече хора от миналата година. С Божия помощ очакваме тази година да има повече поклонници, защото хората свикнаха с мерките, свикнаха как да се предпазват, отнасят се с едно много сериозно внимание и отношение. Голяма част от поклонниците още в края на миналата година са заявили своето желание да пренощуват в манастира. Има хора, които се обаждат и казват, ние имаме тежки здравословни проблеми, искаме да останем една нощ в Светата обител и да се молим и да пренощуваме при Божията майка. Всички тези хора ще бъдат посрещнати и ще им бъде оказано манастирското гостолюбие. В южния двор на манастира текат последни довършителни работи по ремонта на стаите. Има 15 нови стаи, обновени, ремонтирани и в момента се оборудват, за да посрещнат гостите, които са с по 2 или 3 легла. Така че тук ще може да се настанят някъде около 40 човека. Като разчитаме за настаняването на поклонниците и на съществуващата база, която е отремонтирана и пригодена за условията на съвременния поклонник. За Великден хората ще могат да видят и двата ремонтирани параклиса до манастира, които 2 години бяха затворени за посещения. Още акценти следете на нашия сайт и на мобилното ни приложение. Слънчева и успешна нова седмица!